Добър ден, драги гледатели! Днеска с това видео ще се постараем да ви покажем как да направите замерване на инсталация в един апартамент, без да ползваме някакви скъпи или ефтини електроизмервателни уреди. В случая ще ползваме най-обикновени нажижаеми кружки. И сега ще ви покажем как стават нещата. И една забележка: ако нямате познания в тази област, по-добре не го правете и си извикайте компетентните хора с тази работа. И сега ще ви покажем как стават нещата. За първо трябва да се уверим, че навсякъде сме разделили, нямаме никъде окасени кабели на контактите и ключовете. Ключовете не е толкова фатално, но ако имаме късо между контактите фаза 0 и земно, ще е проблем. Трябва да сме уверени, че навсякъде ни е разкачено. Тук сме в едно апартаментче, което няколко пъти е правено преправяне на инсталацията и сега ще видим за какво става на въпрос. Така, на обекта нямаме ток, имаме временен ток. Кошерче сме си докарали отвънка едно захранване, което имаме 0 с фаза. И какво правим? Между фазата я прекарваме през една кружка столовата, нажижаема, и почваме да дигаме бушлоните. Така, ако имаме някъде накъсо в контактите, проводната кружка би трябвало да светне. Така, в момента нямаме накъсо. Ето сега ще ви покажа. Така, ето така. Тук би трябвало да имаме ток. Ето, фаза. Така, нашия фазомер показва и за 0. Ето е фазата. Така, и сега в момента ще направим едно късо. Само дали ще успеем. С една ваглоклема. Ще направим късо между фазата и нулата. Така. Малко трудно се на ръка, но все пак успяхме. И какво стана? В момента имаме светещ контакт, който ще рече окасен контакт, ни свети пробната кружка и по този начин даже може да си позвоните кой кръг за къде ви е. Така, ето тук се намираме на тази група. Ето този бушлон в момента ни е къси контакт, който ще рече това са контакти за коридор. Така, продължаваме нататък. Същото нещо за по-лесно. Ето кружката му гасна. Ето да видите. Така, можем по същия начин да вземем с втора кружка. Втора кружка, аз съм си подготвил една. Ето сега ще ви покажа какво се случва. Така, закачаме нулата и фазата. Какво стана в момента? Кружката ни свети слабо. Защо? Вижте какво се случва и тук. По същия начин и тази кружка свети слабо. Това нещо в момента се получава. Затваряме кръга през контакта. Все едно се получава ключ. Контакта в момента играе ролята на ключ и имаме две последователно вързани кружки. Или така нареченото серийно вързване. Ето. И така, тук може да кажем, че този контакт имаме захранване, всичко е наред. И така продължаваме през всичките контакти във всичките стаи. Може да си направим тест. Ето. Може да тестваме тук. Така. Ето фаза 0. Пак по същия начин. Ето. Така.
И също пак може да си проверим на кой предпазител не е тази стая. Така, за по-лесно тук е разделено, имаме разделено от първото ДТЗ ни е тази група контакти, така и от втората група контакти е също тук, което не е окей. Тук не сме изпълнили ние инсталацията, всичкото е наредено с 25 амперови бушони, крива С, нещата не са окей, ще го видим по-нататък. Така, пак сме на тази група. Така, последния бушон, коридор и това ни е спално. Така, това е. Така, и така трябва да минем през всичките контакти, за да може да извършим проверката дали контактите работят. Така, по същия начин тук имаме кружка, може да си проверим и дадено осветление. Тук за този кръг, за тази кружка имаме в случая два девиаторни ключа, който единият девиатор ни е това, вторият девиатор ни се намира тук. И какво трябва да направим? Може да ги окъсим, за да видим дали кружката ще сработи правилно. Така, правим късо. Тук ще направим. Тук сме направили вече късо между трите жила. Окъсени, тук ни седат свободно и може да си проверим дали даже работи девиаторния ключ, когато окъсяваме едно по едно. Така, окъсяваме кафяв и син. Виждаме, че кружката ни светва. Така, пробваме за второто. Окъсяваме кафяв с жълт. Така, ето кафяв с жълт. Кружката пак ни свети, прекъсваме, кружката гасне и по този начин може да разберем дали девиатора даже че ни работи добре. И в момента ще трябва да извършим цялостна проверка, да прозвъним всичките контакти и лампи по същия начин, за да видим дали е изправна инсталацията, за да можем, ето тук сме сложили една кружка, тук имаме така, ето, тук имаме един ключ, който трябва да пали, имаме някакво оставен извод за скрито осветление и по същия начин можем да проверяваме всичките ключови контакти. Дано видеото ви е полезно. Ако искате за още такива видеа, абонирайте се към нашия канал.